Я бе. Да, но не! На мати ти. Не е пинувал. Не съм пинувал. Леле, маче, гледай го прави... А, не, това го слабши. Мамка ти е, Леле, ovo pezi, неле. Ovo pezi, градечки пези. Синка, ти ли ми отлепи от това да тибам, а мисля да тибам? Бе, секси. Айде, да фанеме лай помярнико там. Снегулката! Снегулка. Фани снегулката, бе! Ай, протезата камера. Ай, зини. Зини, бе. Речи, а. Бе, не се бутирате така. Денеска ще събору градец. Гречко Богородица. На секси много... Ден на мразите! На секси много купени от телефон. LG соба глапачка. Добро шо е. Ова е момичката от градец, много е добра. Можете да я найдете на Фейсбук, Елена Стаменкова ли беше? Какви беше името? Какви беше името, моме? Така беше. Левай, Кристиан, Кристиан, бе! Ай, направи така. Така. Браво, Кристиан. Да, ти имам ногтите да ти. Това е копано там. Жутото. Ова Това е е вък. джигер. Ова там снегулката. Това е въкоте. Снегулката, Фани, снегулката. Айде, нека за неговото крашение с нощи. И пияницата да има. А, така направо. Леле. Ама, кръв край него. Абе, изключи бе да го. Това на Фейсбук ти остане после. Дай, ще е само. Но, мъртовец, с нощи не може да го трезнате. Не ми месото ме втали така, Фани. Айде, нека и за месото. Аби, изключи празни са чашите, бе. Тук има се Дай пари. нещо да видя, добро, май. Сиромащия, бе, орце. Дева, аз и досненски го сиромащия, май, модел. Филипов гледа. Абе, разчете месото. Що да се чеме? Ай, жени. Имате ли ви плиска? Боча! Боча. Боча, имате ли боча, бе? Колко ми пари бочета? Ай, деца, доста е па. Трябва това да се погледне само. Бе, си майките.